Ето това са Родопите! Сила, любов и страст! А благодаря, а вие чухте ли последното, че на Бук много живот ще го живеем, няма се даваме и ще го направим това много ясно. Кога? Кога ще го покажем? Че няма да е по-стари. Да, кога? На пети! А вие? Валентина? Благодаря ви. А сега позволете още една песен и за вас да изпълня и за всички, което се казва и към дъното да тръгнеш дори ще